Здравейте всички, аз съм Тим и днес ще ви представя Survival. Всъщност, моето Minecraft оцеляване, четвърти епизод от него естествено. Помня ги епизодите и последния път тръгнах да обикалям за Sandstone. Нали, бях побрал направих между другото Feather Falling 3 Protection 2, Unbreaking 3 Protection 1, Protection 2 Unbreaking 1, Projectile, Unbreaking, някои Infinity айтъми, естествено левелите ги имах, нужните естествено. Добре, почва да лагва, много странен начин на започване естествено. И когато обикалях пустинята, нали, през нощта търсих ендермандери и само една ендер перла успях да събера между от всичките ендермани, които убих. Мечът ми е вече Sharpness, Unbreaking и Looting. Нали, аз бих много мобове, като казвам много мобове, нямам пред 50 моба. И даже трябва да се направя Sharpness 4, обаче нямам нужните левели за книжката. И реших, последно бях събрал между другото тези неща. Тръгнах да... след малко ще обясня другите неща. Мисълта откъде е точно. Добре, но тук някъде имаш пирамида. Добре, само да я намеря. Нали, когато обикалях за ендермандери, ако не знаете, в пустинята се спавнат най-много ендермани, всъщност телепортират се тук от техният world. Добре. Намерих савана. Савана Байам. Близко е до Савана Байама, мисля, че е там. Тук бях копал въглища последния път. Тук някъде има една пещера, тук ми е познат, тук бях за малко да умра от един крипър. Нали, това е нов меч, направих го при няколко минути. Аз всъщност вчера цял ден не съм играл Minecraft. Ето е пирамидата, този меч го направих преди няколко минути, както казах. Като казвам няколко минути, казвам 15 минути може би и... Добре. И бях ги бил с стария си меч. Намерих някакъв пирамида. Така. Между другото не успях да намеря много диаманти този път. Ще обера TNT-то, защото е нужно. Iron, Gold, супер. Молят се диаманти. Един диамант. Kidding me? You kidding me? Добре, те пак е един диамант. Сега обера TNT-то. Но аз исках още вчера да го заобиколя, но реших да го правя на клип, защото ще кажете, че съм читър. Така съм такъв естествено. Сега се скачваме нагоре. Между другото съм заед в последно време много. Имам работа. Sandstone. Добре. Не си личи, че сме тук даже. Намерих савана и не съм обикалял там за пилита. Между другото намерих слаймчинг. Слаймчинг не е ми слампленд. Тук може би ако има пилета, енчантнах си Paladin Unbreaking лък. Аз не ползвам на лък, събирам стрели за дракона, защото не успях да намеря никакъв спаунър. Зато и направих много работа без вас. Добре, сега ще варим на там е къщата. Ето тук копах малко. Без торчо естествено. Май не беше там. Не помня къде. Имаше едно място, де ти изкарах 54 кол, ама не помня. Там има много торчове. Около 2 стака. Много голяма пещера. И първоначално идеята беше да се направим къщичка в пустинята. Но... не. Що ми е къща в пустинята? Все пак трябва ми много сандстон. И аз не мога да строя в пясък. И почнах в момента да строя, може би видяхте в началото. Изгубих се естествено, защото не се губя. Горе да знам координатите. 500 на там ще да е то. Ето го свилото, значи сме на там. Почнах да строя една къща, която е много хубава, обаче е много малка.
Даже всъщност отвънка изглежда супер голяма, но отвътре е адски малка. До такава степен. Днеска между другото ще направим последните си букшелфи. Убих много крави. Добре, там е къща май. Сега ще ви покажа. То Feather Falling е наистина божествен. Костваха си 6 лева за се чувства, което направих. Ето. Бам! Не ми взимам много демидж. Хол. Къде са овцете? Не ме писайте, не знам. Естествено не убих тези крави. Убих други крави над там. В Swampland да знаете, че има много крави. Ето сега им намерих един слайм бал. Къде оставим TNT-то? Iron Gold. Къде ми е ледъра? Ледър, да. Diamonds. Тая броня я мразя, много я мразя. След това ще ми трябва, което вземам веднага. Стой, не. Ще направим последните букшелфове, може би. Ако правя в момента, въобще си нямам представа. Пълен идиот. Пълен идиот. Добре, имам точно. Между другото събрах точно ледър. Нали, имаше много, още много крави има. Чакайте даже да видя дали ми се е изпекало останалото месо. Имаше адски много крави. И 4. Момент. Да намеря къде ми е кравешкото. Ето го. Ето това само събрах. Не ми трябваше много, добре. Събрах дърво. Това след епизода го направих, естествено, защото, както ви казах, аз на последно време съм много заед и не играя много Майнкрафт. Даже днеска въобще не ми се играеше Майнкрафт, сега си представям всичко да не е достатъчно. Естествено, първо ще спим, защото е много опасно вънка. Един слаймбъл, не знам какво ще го правя. Има кокошки, обаче тук вижте координатите. Координатите са 120, 130 на 370, 380. Пък кокошките са чак къде? Да, пълен е вече. Чак в 1000 и 2200, тъй че въобще в момента не ми се ходи толкова надалече и да се върна. Адски много далече. Ще съберем дърво, а днес имам естествено други планове за правене. Сега ще ви покажа какъв ми е планът за направа. Не. Тя край ще прасета ще стоят, те са ми верни другарчета. Какво ще правим този епизод? Ами естествено мисля да почнем да строим. Какво ще кажете? Естествено малко ще е тъпо, тъй като няма всички инструменти. Ще имам такова бъгър айтъм. Чакай да ви покажа диаманти, които успях да изкопам последния път. Супер много малко са. Чете малко. Събрах 20 диаманта, които са тук. И малко айрон, който не знам къде е. Добре, аз ще събера малко дърво, ще намеря къде си построя къщата и ще се върна с малко. Чао за сега. Здравейте всички, аз Тим и днес ще се представя Survival. Всъщност, моето Minecraft оцеляване. Четвърти епизод от него естествено. Помня ги епизодите. И последния път тръгнах да обикалям за Sandstone. Нали? Бях побрал направих между другото Feather Falling 3 Protection 2, Unbreaking 3 Protection 1, Protection 2 Unbreaking 1, Projectile Unbreaking, някакво Infinity айтъми, естествено левелите ги имах, нужните естествено. Добре, почва да лагва, много странен начин на започване естествено. И когато обикалях пустинята, нали, през нощта търсих ендермандери и само
една ендер перла успях да събера между другото от всичките ендермани, които убих. Сто мечът ми е вече Sharpness, Stream Breaking и Looting. Нали, аз бих много мобове, като казвам много мобове, нямам пред 50 моба. И даже трябва да се направя Sharpness 4, обаче нямам нужните левали за книжката. И реших... Последно бях събрал между другото тези неща. Тези. Тръгнах да... след малко ще обясня другите неща. Мислото откъде е точно. Добре, но тук някъде имаш пирамида. Добре, само да я намеря. Нали, когато обикалях за Ендерман Дери, ако не знаете, в пустинята се спавнат най-много ендермани, всъщност телепортират се тук от техният ворот. Добре. Да, намерих Савана. Савана Байам. Близко е до Савана Байама, мисля, че е там. Тук бях копал въглища последния път. Тук някъде има една пещера, тук ми е познат, тук бях за малко да умра от един крипър. Нали, това е нов меч, направих го при няколко минути. Аз всъщност вчера цял ден не съм играл Майнкрафт. Ето е пирамидата, този меч го направих преди няколко минути, както казах. Като казвам няколко минути, казвам 15 минути може би и... Добре. И бях ги бил с стария си меч. Намерих някакъв пирамид, някаква пирамида. Така. Между другото не успях да намеря много диаманти този път. Ще обера TNT-то, защото е нужно. Iron. Gold. Супер. Молят се диаманти. Един диамант. Kidding me? You kidding me? Добре, те пак е един диамант. Сега да обера TNT-то. Но аз исках още вчера да го заобиколя, но реших да го правя на клип, защото ще кажете, че съм читър. Така съм такъв, естествено. Сега се скачваме нагоре. Между другото съм заед в последно време много явно работа. Сандстон. Добре. Не си личи, че сме тук даже. Намерих савана и не съм обикалял там за пилита. Между другото намерих слаймчинг. Слаймчинг не е ми сламплент. Тук може би ако има пилета, енчантнах си пал да имам брейкинг лък. Аз не ползвам на лък, събирам стрели за дракона, защото не успях да намеря никакъв спаунър. Зато и направих много работа без вас. Добре, сега ще варим на там ми е къщата. Да, ето тук копах малко. Без торчо, естествено. Май не беше там. Не помня къде. Имаше едно място, ти изкарах 54 кол, ама не помня. Там има много торчове. Около 2 стака. Много голяма пещера. И първоначално идеята ми беше да се направим къщичка в пустинята. Но... не. Що ме е къща в пустинята? Все пак трябва ми много сандстон. И аз не мога да строя в пясък. И почнах в момента да строя, може би видяхте в началото, изгубих се естествено, защото не се губя. Горе да знам координатите. 500 на там ще да е то. Ето го значи сме на там. Почнах да стоя една къща, която е много хубава, обаче е много малка. Всъщност отвънка изглежда супер голяма, но отвътре е адски малка. До такава степен. Днеска между другото ще направим последните си букшелфи. Убих много крави. Добре, там е къща май. Сега ще ви покажа всичко. То Feather Falling е наистина божествен. Костваха си 6 лева за всичко това, което направих. Ето. Бам! Не ми взимам много демидж. Къде са овцете? Не ме писайте, не знам. Естествено не убих тези крави. Убих други крави на там. В Swampland да знаете, че има много крави. Ето сега им намерих един слайм бал. Да оставим TNT-то.
Iron Gold. Къде ми е ледъра? Ледър, да. Diamonds. Тая броня я мразя, много я мразя. Това ще ми трябва, което вземам веднага. Той не. Ще направим последните букшелфове, може би. Какво правя в момента? Въобще си нямам представа. Пълен идиот. Пълен идиот. Имам точно. Между другото събрах точно ледър. Нали, имаше много, още много крави има. Чакайте даже да видя дали ми се е изпекало останалото месо. Имаше адски много крави. И 4. Момент. Да намеря къде ми е кравешкото. Ето го. Ето това само събрах. Не ми трябваше много, добре. Събрах дърво. Това след епизода го направих, естествено, защото, както ви казах, аз на последно време съм много заед и не играя много Майнкрафт. Даже днеска въобще не ми се играеше Майнкрафт и сега си представям всичко да не е достатъчно. Естествено, първо ще спим, защото е много опасно вънка. Един слаймбъл, не знам какво ще го правя. Има кокошки, обаче тук вижте координатите. Координатите са 120, 130 на 370, 380. Пък кокошките са чак къде? Да, палене вече. Чак в 1000 и 2200, тъй че въобще в момента не ми се ходи толкова надалече и да се върна. Аз си много далече. Ще съберем дърво, а днес имам естествено други планове за правене. Сега ще ви покажа какъв ми е планът за направа. Тя краищи прасета ще стоят, те са ми верни другарчета. Какво ще правим този епизод? Ами естествено, мисля да почнем да строим. Какво ще кажете? Естествено малко ще е тъпо, тъй като няма всички инструменти. Ще имам такова бъгър айтъм. Чакай да ви покажа диаманти, които успях да изкопам последния път. Супер много малко са. Чече малко. Събрах 20 диаманта, които са тук. И малко айрон, който не знам къде е. Добре, аз ще събера малко дърво, ще намеря къде си построя къща и ще се върна с малко. Чао за сега. Вкусът да минава това с линейка. Чувствали ли сте и да стои 1000 часа? Естествено. Ето това ще е къщата. Ще млъкнеш ли? Ало. Тук има хора да живеят. И снимат. Добре. След това няма да е спросвод. Ще е нормално дърво. Ето това ще е на вид къщата. Естествено още не е свършена. Но нещо такова ще е и да няма покрив, стои доста готино според мен, защото все пак аз съм го направил. За мен си е готино, за вас може да е тъпо. Естествено много малка е къщата отвътре, което ме притеснява дали ще мога въобще да се съберат честите пореден път, идва някаква линейка. Кой успява да умира вече, бе? Не знам, кой ще правим тук. Тук е, що съм го направил той. Ето така ще го направим. Не искам да е много малко отвътре, тъй че може да дигнем покрива. Ще реша как ще го направя. Да произмайстроя малко къщата и ще се върна с малко. Стария си върут сме. Мале, колко ми липсваше това върут. Така, ще събера малко дърт, няма да е къбълстон. Имам къбълстон, ще сложа да се пече. Защото имаме нужда от къбълстон. Всъщност стон, не къбълстон. Къбълстон имам колкото не трябва. Намерих място, където ще се строя първата кашка. Защото дърт няма да стигне, а доколко си спомням, имам в честовете адския много дърт. Всъщност половин стак, може би. Един стак ще стигнат. Един стак с ширината. Да! Що съм такъв, каре го е. Ето тук ще е къщата.
Защо няма смисъл да се изравнява, просто да се примахне това, но... Нали, сега, да ни правим цигански номера, да правим всичкото както трябва да стане и както трябва да бъде, за да може да стане красиво. Аз искам красива къща, на красиво място. Момент само да примахна ето това нещо. Защото аз мразя грас блоковете. Грас блоковете в принцип се слага след като е готова къща. Аз нито имам готова къща, нито готово място за живеене. Маля, това ако ми се събори шугаркейна, тъй ще се прецакам. Така, сега, това няма да го такова много. Ето толкова. Ширината ще е толкова. Но ето това място тук ще ми стигне. Но аз вместо да го направя по-към страни, реших да го направя по-към средата. Ха-ха-ха-ха. Естествено, този дърт може да не ми стигне, ще така като голям. Така като голям, наистина няма ми стигне. Абе, ще направим някакви номерца. Ако трябва подът, няма се види. Подът, между другото, не ми трябва да се вижда даже, тъй че може да го оставя тъй, нищо не ми пука. Дай, ще съберем малко дърт. Това е най-тъпто нещо да правим. Да, ще махна страна, тъй като въобще няма нужда от нея, тъй като казах, че ще е по-към средата. Ако е по-към средата, въобще го слагам в края. Мозък, мисли. Но това е Майнкрафт. Трябва да мислите да използвате въображението си, нищо друго. Не че може да стане нещо такова. Таковата, голямото, таковата, красивото. Но все пак аз не строя перфектно. Аз няма какво да ви лъжа. Аз не строя перфектно. Аз не съм от хората, където строят най-красиво. Всъщност от хората, които строят удивително. Тези, дето правят големите села, дето стават като реалния живот. Все пак те са играли Майнкрафт от 10 години. Играят Майнкрафт от 10 години или повече даже. Аз съм човек, дето играе Майнкрафт от 3 години. Къде ми е кирката? Защо се на мене се причиняват такива тъпоти? Не, това ще стигне. Нали, по-напред ще направим по-хубаво място, така да примахнем пореден път грас. Всъщност граса е хубав, обаче цветята ме дразнят. Добре. Не дей, ще се съборите. Добре. Нищо. Голямото действие почва. Как ще го направим? Ами, ще размислим. Сега момент само да сложа 1, 2, 3, 4 стака. Нещо в фурните, защото естествено няма да ми стигнат и 4 стака, защото това е адски голяма къща. Так отвътре чувството да е минава мотор покрай къщата ви е по чувството до линейката. 3 през 3, 1, 2, 3. Между другото, тези видове къщи си приличат една на друга. Значи всички се правят по един и същ начин, но същевременно са и еднакви и същевременно са и различни. Все пак, не съм гледал клипът от YouTube, нали? Аз просто променям дизайн на една къща, тъй че може да прилича на една къща. Но всички къщи от този вид си приличат адски много. Като казвам адски много, имам предвид сериозно много. Добре, набързо да сложим под. Доста рано почвам да строя между другото и затова доста фейл ще стане и съм над 100% сигурен. Този епизод трябваше да се занимавам с друго нещо. И аз съм сигурен с какво, но нито имам стомбрикове, нито имам нужните материали, нужното дърво, което може би ще ми трябва за този вид къща. Абе, така да кажа. Големият фейл предстои сега. Цак. Само 32 стомбрика. Естествено, че няма да стигне.
Момент сега, тук ще ми трябват стълби. Как може да няма един крафтинг вънка, бе? Къв съм? Тъп. Ще ми трябват славове, стълбяци. Правя много, защото покривът предстои. Ето по този начин. Не. Да, що пък не. И сега инува. Да, супер. Това ще е супер къща, която ще прилича много на мене. Добре, хубава е къщата. Никой не искам да обижда къща. Аз съм се дал. 32 взима само това. Представете си какво ще стане по-нагоре. Мале. Ма не, това трябва ми да имам 100 мрик в момента. Всъщност, що пък ни трябва? Що пък да ни направя първо другата част, може би. Добре, що пък не? Добре, сега. Няма да ми трябва много стълби, само толкова. Добре, найс. Възможно ли да стига толкова стълби, но... Не, това ще артисат. Цък, аз направих. Добре, толкова измервах. Толкова го мислих, че накрая пак стана епик фейл. Пълен епик фейл. Азе епик фейл. Добре, моля ти се. Готина къща да станеш, ще се благодаря, ако станеш готина къща. Не, ще става, че такива гъжни къщи винаги. Аз каквото строя става грозно. Или просто на мен ли ми хареса? Ето сега това какво е тук? Дърво покрай нищото. Добре, трябва да има нещо такова, за да може да не си личи. Що пък да ги направят такива колони, не просто никакви стълби. Защото не е малка къща. Има логика в това. Steam каза нищо логично в клип. Най-сетне. Почнах да ставам умен. Един стак с томбрикова. Найс. Почвам да... Спа. Не правя тази грешка. Никога повече при живота си няма да направя грешката да умра в нощта. Всъщност аз не съм умрял в нощта, но не бих направил грешката. Само леко ще да умра предишния път. Нали, като строите някаква постройка, никога не разрешавайте да стане нощ, а винаги спете, защото има голяма вероятност да се спадам точно крипър до вашата къща и ви да не успеете да го убиете, защото ако сте в началото като мене и нямате меч, който може да убивате с ланш от крипър, просто той ще изтруши цялата ви къща. Добре, сега, това е поредният епик фейл. Къде ще стои вратата. Поредно, логично казвано нещо от Steam. Вече къщата е напълно окей. Да. Твърде много радване. Много дърво. Много дърво. Ни трябва да изкарат това такова, че е много дърво. Най-вероятно къщата ще бъде завършена в следващия епизод, тъй като няма много дърво. Черното дърво почва да намалява до мене. Сетих се откъде мога да намеря такова кафяво дърво. Цак. Това е пълно хабене на материал в момента, дето прави, но нали. Ще стане много красива къща, все пак има нужда от такава къща. Както си казах, аз моите постройки не ги харесвам, пък има хора, дето ми харесват, пък аз мен не се харесвам. То пък взе, че стана. Добре. Сега. Това там горе ще да е цял блок, да. Нали, горе е много, долния ред е много нисък, което... Оставате толкова ниски къщи, въобще ни въдна. Добре, редим блокчета. В момента ви карам да гледате как е блокчета, а не нещо друго.
тук ще има стълба нагоре, която мисля да направите в момента. В моменто. Да, 3 стълби ще стигнат. Най-голямото нещо в тази къща е да има стълби. Все пак, ако няма стълби, това не е цял блок. Цял блок не е цял блок. Това нещо отгоре не е цял блок. Фейспалм. Фейспалм. Бе, как може да не е цял блок, бе? Толкова го мерих, бе. Защото от една страна е хубаво да не е цял блок, защото долу ще имаме половин блок разстояние да скачаме смело и велико. Добре, да свършим този ред и ще свършим клипа, може би. Добре, сега вече ще е точно със сигурност. Сега да видим. Да. И сега се представям да не стане и направо да си удари главата в компютъра. Не вероятно. Правил съм го. Така, редим блокчета. Говоря с компютъра сам. Лудница. Пълна лудница. Пълна лудница, не е пълна. Добре. Готова къщата. Да. Сега да направя покрива и край. Так. Това какво ще е, ще видим с малко, може би. Да направя пълния ред. Пък каквото стане. Това е балкончето. Добре, това беше краят на този епизод. Благодаря, че бяхте с мен. Абонирайте се, харесайте клипът, коментирайте, споделяйте, реклами правите там, което правите. И се също. Чао.